Тя никога не е планирала да стане собственик на бизнес. Повече от 10 години тя работи като медицинска сестра в онкологично отделение, грижейки се за пациенти, подложени на трансплантация на костен мозък. Работата й е смислена и дълбоко емоционална, но също така е изключително напрегната. По време на пика на пандемията от Съвет 1.9 вече и без това взискателната професия става непосилна. Дългите часове, емоционалното изтощение и прегарянето започват да оказват своето влияние. Тя си спомня как казва в интервюто си за списание People: толкова бях уморена, че дори не можех да мисля какво искам да правя след това. Когато напуска медицината през 2023 година, тя не се насочва веднага към нова работа или програма за преквалификация. Вместо това започва да проучва възможности за малък бизнес, особено в отрасли с постоянна потребност. Така попада на пералнята като индустрия. Идеята да притежава бизнес, който предоставя стабилна и жизнено важна услуга, привлича. Харесва й, че е нещо осезаемо, насочено към общността и не изисква многоброен персонал или високи разходи за поддръжка. Тя използва приходите от продажбата на дома си, за да финансира покупката на перално помещение за $300,000. Тя няма предишен бизнес опит, нито знае много за перални и сушилни. Но научава всичко в процеса, като задава въпроси, гледа клипове в YouTube и остава до късно, за да наблюдава служителите си. В продължение на известно време тя работи на двойни смени, поема понякога медицински дежурства, а в останалото време сгъва пране, прави ремонти и управлява операциите в пералнята. За да модернизира бизнеса и да достигне до повече клиенти, тя въвежда услуга за взимане и връщане на прането с пране и сгъване, която бързо се превръща в растящ източник на доходи. Тя наема малък екип и оптимизира операциите така, че бизнесът да може да се управлява по-независимо. Това й позволява да намали работата си до едва 1,5 часа седмично. Това, което наистина отличава, обаче, не е само самият бизнес, а готовността й да споделя целия процес онлайн. Тя започва да публикува видеа в TikTok под името Клиомба Ръндрънерел, давайки откровени и увлекателни погледи към ежедневието си, грешките, успехите и реалността на управлението на пералня. Съдържанието й бързо намира отклик, особено сред младите хора, които търсят алтернативни кариерни пътища. Тя печели повече от 400,000 последователи, много от които й пишат с въпроси как могат да направят същото. В отговор тя създава онлайн курсове, които показват стъпка по стъпка как да се купи, управлява и развие обществена пералня. В един момент тези курсове й носят $26,000 само за месец, а и до днес тя продължава да печели между $3,000 и $4,000 месечно от съдържание и партньорства в тейкето й. Днес тя се радва на повече свобода и гъвкавост, но не отрича, че пътят не е бил лесен. Да напусне стабилната и уважавана работа като медицинска сестра е емоционално трудно. Тя плаче след последната си смяна. Да започне бизнес означава финансов риск и стръмна крива на учене. Но за нея това си струва. Както често казва, единствената разлика между мен и тях е, че аз всъщност се осмелих да го направя. Нейната история е доказателство, че можеш да преоткриеш кариерата си, без да започваш от нулата. Не е нужна диплома по бизнес или инвеститори, нужни и са решителност, креативност, устойчивост, готовност да учи и смелост да поеме риска с нещо ново.